Имаме само два избора. Единият избор е да си мъртъв, да спиш мъртвешкия сън на безучастие и безинтересованост, както и да не осъзнаваш, че без да си съпричастен към другите, към хората от твоя народ, към хората от другите народи, ти си деградант. Това е предимно олигархията българска и световна. А вторият избор е изборът да бъдеш. Да бъдеш съпричастен към съдбата на своите събратя. Да бъдеш съпричастен към делата на поколения преди теб. Да бъдеш отговорен към съдбата на поколенията след теб. Това са двата възможни избора. Първият те прави мъртвец. Първият те прави същество за преработка на органична материя. А вторият избор те прави човек. И така, има много неща, които мога да ви кажа. Затова, защото агресията срещу народите върви в множество направления. И понеже тук преди мен говорящия спомена, че се води битка срещу православието, аз ще ви кажа няколко думи. Какво се подготвя? На 2 май българският патриарх в Плиска, където са руините на голямата базилика, ще награди Бойко Борисов и Симеон Сакскобургготски с двата най-високи ордена. Но защо Симеон Сакскобургготски? Затова, защото в 2016 година предстои, подготви се едно друго събитие. Миналата година в Константинопол, древната столица на Тракийската империя, не на Византийската, а на Тракийската империя, тъй като императорите в повечето случаи са били от тракийски происход, се събират главите на православните църкви от целия православен свят. Вие знаете, там е седалището и на Сренският патриарх. Там се взима решение да се свика Вселенски събор. Такъв събор, съгласно православните канони, може да бъде свикан от православен монарх. Но не могат да набележат друг, нито румънски, нито гръцки, за руски, беларуски и украински да не говорим. И се спират на Симеон Сакскобургготски. Самият той присъства като светско лице на тази среща, на която уговарят 2016 година да се свика този Вселенски православен събор. Но за какво го свикват този събор? За да могат да приемат решение, което, разбира се, предварително ще бъде подготвено, за подчиняване на православието, за сливането на католицизма с православието и подчиняване на православието на Ватиканският папа. И тъй като Европа отдавна е загубила своя християнски облик, отдавна е загубила своите християнски ценности, имам предвид като излъчени управници, то целта е да бъде унищожен православ.
народ и най-вече православна Русия. Затова, защото Русия е най-голямата православна страна. Затова, защото там не можаха да бъдат посяти семената на евроатлантическите ценности. Така както, за жалост, у нас са и вредности, те не са ценности. Ударът е срещу онзи, който може да окаже отпор на еднополюсния доминант, на еднополюсния свят, на претендента за глобална империя. Именно поради тази причина следете и ще видите на 2 май какво ще направят. Това е другият път за унищожаване на човешки ценности, на безчовешки ценности. Продължаването на човешкия род е невъзможно. Още нещо, аз започнах на площада пред президентството да говоря за това, че на отвъдокеанският господар, в кавички, няма да допуснем да бъде господар на света. Никак не му харесва бавното темпо, с което кабинетът Бойко Борисов върши възложените му оттам задачи. Споменах 2 симптома. Има и трети. Реформаторския блок също клати кабинета. АБВ също. Соросоидите, които излязаха да протестират пред Министерството на културата срещу Вежди Рашидов. Също. Не, че този кабинет работи в наш интерес. Не, че този кабинет на Бойко Борисов работи за мира в Европа и на планетата. Не. Той много бавно работи. Много бавно движи поставените му от Вашингтон задачи. И сега, тъй като има емисиите, социологическите проучвания показват неодобрение за кабинета Бойко Борисов и рейтингът му пада. Сега ще изкарат на преден план една по-рафинирана, по-зализана, по-усмихната физиономия. По всяка вероятност това ще бъде Георги Близнашки. И така, следете процесите и няма да се дадем. А има и още нещо, което тази сутрин научих. Ритъмът, с който всяка неделя ние отбелязваме и заявяваме нашата воля срещу чуждите войски тук, срещу членството на България в НАТО. Той дава своите резултати, независимо, че медиите пускат медийни мъгли. Сега ни занимават с една акушерка и едно бито бебе по всички телевизии, като че ли това е най-големият проблем на България. Само и само да занимават умовете на хората с неща, които нямат отношение към процесите, които текат. Затова призовавайте ваши близки, ваши приятели, кажете им, че невежеството е най-голямото престъпление. Нека да четат, нека да се осведомяват поне през тези медии, за да могат да бъдат активни. Затова, защото безразличието, което проявяват, също така е престъпление. Надявам се и с други форми, така както отвъдокеанските центрове са разработили и други форми на въздействие, имаме и други форми за пробуждане на българите. И те работят и разширяват
разширяват територията си в много градове на страната. За сега и в света, да, за сега няма да споменавам тези форми, за да не ни попречат. Но те са абсолютно законни и абсолютно демократични. Хората се присъединяват. И така, за да не са